Плакатите и бокс-артовете се опитват да ни кажат нещо. И ние се опитваме да разгадаем посланието им, колкото искрито да е то. Дори да няма такова, ние ще си измислим, не бери грижа. Освен това, идеята си е изцяло наша, както може да се увериш само от старите подкасти на 4Play. Обаче оня гъс я си ни открадна. Баш оригиналът е тук. Добре дошли в Ревю по облашка! Brothers, I am calling from the valley of the kings. Да, направите Ревю по облашка! Не се смей сега, трябва сме сериозни. Сериозни сме. Това да. Са Manowar. Съжалявам, те са, ти те са кралете че... на метала, които най-сетне попаднаха тук. Тоест, по-скоро да, ние станахме да, достойни да, да. Да ревюираме тяхна обложка. За първи път ревюираме музикален албум и просто нямаше как. Значи избора беше между Миле Китич и Manowar. А и Кани Уест. И Кани Уест, да. В смисъл да. На Кантар бяха нещата, да. Но Manowar, вижте Manowar, каква да. Красота е това да. Нещо. Просто. Коя красота да покажем на ами, драгата аудитория? То кой от четирината да избереме пакет? Пакет, да. Просто това, това е класика в музиката. Да. Класика в музиката, не знам дали сме достойни наистина да мацаме върху тази красота. Добре, ако кажете, да, няма да мацаме за сега, вие ще кажете откъде започваме. Ето, няма да мацаме, не сме подчертали добре, пакет. Дай от текста да почнем. Сега текста, Manowar Anthology, то ясно. Ма инкудинг 4 песни, това е като EP на Мишо Шамара. Да, точно. Защо са избрали? Да, защо са избрали точно 4 песни и то само 4 песни? И то в този ред. Mm-hmm. Може би символизира 4-мата от. Чакай, са, те са 1, 2, 3-ма. То трима, може за 2-ма да го броим. 4-ма. Тоест, значи то го пишем 3.5. А, така. Инчо. 2.5, защото е. Служи знака за инчует. Да, ама виж какъв и са, виж какви гръдни мускули. Да. Това е като твоя мукет, не мукет, как беше? Забрах. Китеника. Не знам, не китеника, за китеника после реално погледнато. Ти виж и тук тая сянка между другото, която пада така, за да не може да се разбере колко има голям пакет. Абсолютно, да. Забелязваш ли тази сянка? Остават малко на въображението. Това е много авангардно решение. Авангардно решение, но можем да приемем, че реално погледнато стига някъде до тук. Ема оттам ли започва смисъл? Не, по-скоро започва отгоре надолу. Аха, по принцип разбирам. Така започва, да. Сега дали започва от тук изцяло, не мога да кажем. А как свършва, не искаме да знаем. Как свършва, не искаме да знаем. Мога да дадем потенциална индикация. Не трябваше да го направиш. Смисъл, да. Да, съжалявам. Добре, давай сега. Сега. Ще го направим с бялото и говори. Да, добре. Да. Да започнем след като ти направиш бялото. Да, аз си правим бялото, ти не се обясняй. С песните една по друга, явно да. Те са... Може би псевдонимите на тук участниците в този албум кавър, така наречен. Той е какъв кавър, то? Защо кавър? Това е обложка, бе кавър. А кавър, аз е го, че правят кавър. И те Manowar не правят кавър. Аз се потресох за това, не те слушах. Значи, Battle Hymns, да. Това за Химени може би става дума. Hymns. Химени, чакай да подчертаем. Хименки. Хименки. Къде може да има Химени тук, обаче много. Нямам идея. Ето това между другото прилича малко на малко, триъгълник, да. Така лекичко. Така, ти имаш че... добро въображение, наистина. Да. Око за детайла. Абсолютно. Може би е това. Какво мислиш за субект номер едно? Бойния Химен. Тоест ти искаш да кажеш, че четирите песни да. Реално са пряко свързани всеки с отговаря... участниците. Да, точно така. Това е шифъра на Леонардо. Добре, значи Battle Hymns е субект едно. Може така. Ето господин Димайо. Това ли е господин Димайо? Това е господин Димайо. Ето, разпознавам ги как естествено. Аз съм с богата музикална култура. Е, ако беше рус, щеш да е много готин. Да, щеш да му се получи. Значи господин Димайо, той е Battle Hymn, нали? Да. И какво се случва? Той гледа на къде? Към Химена. Към Химена. Може би е просто кривоглед, но ми се струва, че лявото око бие по-скоро натам. Виж обаче да. Как е стегнал ръцете си в юмруци. Стегнал ръцете в юмруци, защото... Той е готов. Той е готов, ама той в общи линии, ако си мислиш за Химени, се стегнал по такъв начин да. И тук юмруци той се е напрегнал. Напомпал се. Напомпал се. Виж, дали се не практикува... Са, извинявам се, че малко прескачам обичайната схема с отляво надясно. Да. Но дали той не се готви за садомазо експириенс? Възможно с тази е. Химена, защото тук тия вериги... Това е някакъв German Dungeon. Да. Тия вериги ме притесняват леко.
Тук оставяме едно въпросче, така, даже две въпросчета. Той Димайло е професионалист, т.е. според мен е подготвен вече за това. Възможно е напрегал се най-малко. Да. Да. Косата му много ми харесва. Между другото, мисля, че се мажа с жужуба. Жужуба. Ако беше рус, направо... Нали, а, да. А както сме си казали, нали, във всеки епизод трябва продуктово позициониране, така че тук слагаме едно шишенце жужуба. Жужуба. Ако... На Лореал Париж. Жужубата, но Лореал Пари. Пари, не Париж. Извинете. Ето се излия върху косата на Джои Димайо. Ако искате това място, така, да бъде вашият рекламен спот, пишете някъде. На стената, на стената пред НДК. Да, ние ще го видим. Да. Там пикаем всека вечер в 4. Аз лова покемони. Да. Еми толкова с мистер Димайл. Значи на субект номер 2, който е All Men Play on 10. Всички мъже играят на 10. Така. Какво значи това? Значи, според мен тук визираме един 20 стенен D&D зах. Така. Значи, D&D феновете са педераси, очевидно, защото те играят с 20 стенен заре. Тук индикираме 20 стенен заре. 1, 2, 3, не да го правим. Това е 20 стенен заре. Значи, ако ролнеш над 10, какво се случва? Така. Мъжете си играят с него. Така. Така. А не, искам да кажа по-скоро, че този пич, май Розда Бос, ли как се казваше, Википедия, драги читатели, некакъв. Той не ползва 20 стенен зар, защото той е за педераси. Аха. Истинските мъже играт ползват 10 стенен зар. Или може би това символизира, че той има вечерен час, 10 часа трябва да си вкъщи. Да, какво ти играл, играл. Мъжете си играят до 10. 10 вкъщи, бирате. Което означава, че тук може би трябва да сложим един часовник, да, който го следи, защото жена му иначе. Абсолютно. Жена него, му е. Жена му, майка му, не знам сега. Не мога ти кажа, баба му тук, въпросът е, че е на 200 на точилк. Това прилича малко на Ауспук от Голф двойка, но това е точилката, така, която е надвиснала над Рос да Бос. Аз за Рос да Бос исках да обърна внимание на това, че само едното му зърно е на покъс. Това според вас. Само е едното му зърно. Едно единствено зърно е. Това може би показва, че второто не е за предкамера. Възможно. Възможно. Може би това има някаква връзка с песента All Men Play on 10. Ага, значи 10 е половината от 20 стенния зар. Демек само едно зърно. Разконспирирал, браво. Ева такав. Аз те уважавам много. А колко ли мъда има в такъв случай? Да не стигаме до там. Да не стигаме до там, но можем да оставим една въпросителна за нашата аудитория. Може да е. Може да е като хидра, но тук вече трябва да се разбере това. Така. Добре, загадка. Преминаваме на субект номер 3, който е главно действащо лице. Очевидно, извинявайте, 3.5. Да, 3.5, сега го обелязваме. Който е с call sign, Sign of the Hammer. Sign of the Hammer. Чуколеватко. Това е, какво беше, Ерик Адамс ли беше? Ние Хамъра според мен вече го индикирахме. Да, само може да го промениме малко. Това беше Мьолнир. Мьолнир, е така, на чука на Тор. Ето, това е вече един чук. Значи, който си е мислил, че имам мръсоти в началото, не, просто е началото ти на илюстрацията. Ти много добре нарисува чука. Да. Забележи символиката в как да го наръка. То е силно наречено облекло, защото е много скъдно. Да. Първобитните одежди на този младеж. Да, аз в Far Cry Primal имам така ръкавица, ма тя беше на, само, то беше между другото на май на първи левел само, т.е. той не се е апгрейднал. А, ето, значи той е не е взел. Не е взел пълният комплект, който трябва да му даде кожа навсякъде, за да може да оцелява на север повече от 4 минути, защото иначе без зимни дрехи. Ясно. На север не оцелява. Значи, това е Skyrim броня, бе. Това са кожени дрехи, просто си представяш как това се пренаси на сам следващия апгрейд, на сам следващия апгрейд. Той е тук там гащите или каквото е там прашките. Абсолютно. Абе това, което е четалото нещо прикриващо, да. То също става и тогава ще може да ходи на север. Ясно. Мен, между другото, вълчите символи, моля ти се, покажи къде виждаме вълк. Вълк. Това ми вълк напомня ли на вълк, друга броня от друга игра. Това е в Destiny Iron Bannerската броня. А, така. Хънтерите имат такива одежди, така че човека явно е ловец. А този чук дали може да е банер или да сложим? Може да е рибар или е ловец. Абе, на закона мамата. Да, е на закона мамата. Ама да, той чук да приеме ли, че може да е банер в такъв случай? Възможно е банер. Значи, възможно е, може да е банер. Че го направим като флагче. Така, това. А, така. Това
Това изглежда и като пламтящ чук. Да, железен балер. Ами да, то в новото DLC ще е точно с горящ чук. Браво, Калф. Значи, нещата много се навръзват. Има символика в тия обложки. Да, от кога го казваме на хората? Само това бялото при положение, че това се трансформира от пенис на чук, на банер, на горящ чук. Това бялото тогава в такъв случай, къде може да се върже в цялата работа. Мисля, че нашите зрители могат да... Може би ремонт на фасадата. Възможно е. Това да е латекс, примерно. Някаква изолация отвънка. Да, термоизолация. Да, свалила човек. Аз той чук, той в свободното си време оправя фасадите, разградите и е зидал мазач. Възможно. Идеално. И за спа. Бетон, да. Това обяснява и това интелигентно изражение. Абсолютно. Да. Истински стругар. Да. Добре, да преминем на четвъртия субект, който е металният войн. Да. Metal Warrior. Ама то ето, просто то, уличи, че това е той. Уличи, то е метал от всекъде. То целият в арматура. Да. Той да не е мангал, бе. Да е краднал от тук, там цин. Меден лъжица. Много интересен въпрос. Тук може да държи... Винкел. Една... Реалса по-скоро ще кажа. Траверс. Може и да е винкел. А, всъщност може наистина тук държи един винкел, а тук така да има струпани релси. Не личи много, ама те, понеже траверс са къртени по някакъв безумен начин, затова изглеждаш по такъв. Значи Бай Мангал събира арматура за зимата, защото зимата иде. Зимата е арматура за зимата, защото иде. А дърва кой събира? Сега. Арматура за зимата. Има нещо по-дълбоко в това послание. Може. Виж му мустак, човек. Това е гениален мустак. Много хайдушки мустак. Хайдушки? Той краде релси от душманите. Възможно е, да. Това са душмански релси. Той е естемски патриот. Да. Какво металния да направим с металният двойн, какво да направим с да е патриот? Значи, има едно българско знаме, мисля, че татуирано на работа. Мисля, че трябва да му направим едно българско знаме. Тук ще ми отнеме известно време, за да го направим проблем като хората. Но ти можеш да забавляваш нашата аудитория, значи тук имаме мога бело. Мога да изпея една песничка, но всъщност няма да го направя. Да, ето, показват ни глас от апаратната има. Погледнете само какво докато рисуваме. Winter така, is coming. Winter is coming. Ето, патриота събира релси за зимата. Какво пише на лището? Winter казах... is coming. Winter is coming. Епа, идва каминг Уинтера, е, нали, затова събира релси. А той камва върху Уинтера. А той камва върху Уинтера. Да. Да. Ами не знам какви други детайли може да търсиме по това да прекрасно нещо, което mm-hmm ние развалихме малко, така или иначе. Защо? Ми не знам, преди беше малко по-сексапилна тази обложка. Сега нещо ми се губи чара. Липсва ми първичността, мъжествеността. Ми, какво да правим? Сми да почнем да връщаме. Ето ще връщаме, ама до един момент, нали се сещаш. А, така... Значи един докъде ще върнем. Айде, поне металния войн стана, ето го и наш батко. Да, ето виждаме тука, рейвърс, е до тук. До за толкова тука имаме бюджет. За толкова имаме бюджет, толкова може да върнем. Това да беше от нас, приятели. И врагове, Manowar, да. Австил. Австил. And Fire. And Fire. Dragons. And Blood. Flame, King. And... И така нататък. Да. А, тук гласа от апарата, давай след да си изясни. Това може да е на White Walker-ите, бе. Той да е бил White Walker и... Да. Ето го. Ето за какво става дума. И той е събирал траверси, ясно. Да. Разбрах. Събирал... Всичко ми си. Не е траверси, това е било драконово стъкло. Що го изтрихме сега, затова не внимаваме в сценария. Драконово. Да, драконово стъкло. Да. Ами, това беше от нас. Това е. До нови срещи. Да. Чао. Да ви изпеем нещо. Hail and kill! Hail! Hail! Hail and kill!